Хей, здравейте, приятели! Това не е поредният подкаст, в който ще ти говорят за нюансите на бежевото и кои възглавници да избереш според сезона. Това е мястото, където ще ти кажем истината. Понякога груба, понякога болезнена, но винаги полезна. Защо интериорният дизайн не е Pinterest? Това е война. И ако искаш да спестиш проблеми, слушай. Аз съм Стефан и съм твоят интериорен дизайнер и човек, който е виждал всичко, от разкош до абсолютен хаос. В този епизод ще ти кажа защо повечето хора се провалят още дори преди да са поставили първия си диван. Грешка номер 1. Ще се направя сам. Имам Pinterest, имам Facebook, имам Instagram. Имам си вкус. Обаче Pinterest и останалите, това не са проекти. Вашите проекти. Това е някаква илюзия. Ти виждаш снимка, но не знаеш колко е голямо пространството. Откъде можеш да си закупиш същия шкаф? Кой може да си го направи? Колко струва? Някой е работил седмици или месеци, за да го създаде. А ти очакваш да го копираш за един уикенд и да го вмъкнеш по възможност в панелка. Грешка номер 2. Ще купим мебели, пък после ще мислим. Харесваш си диван, обаче той дори не влиза в помещението. Харесваш си спалня, обаче нямаш място за гардероб, след като монтираш леглото. По-скоро интериорният проект започва с някаква функция, някаква логика на пространството. Не с различни емоционални покупки. Грешка номер 3. Нямам нужда от дизайнери. Ще си ми го направят майсторите. Обаче майсторите не са проектантите. Те изпълняват. Все едно да влезеш в ресторант и да кажеш на шеф-готвача, искам нещо вкусно, без да знам какво. Резултат – пълна каша. Дизайнерът е този, който превежда езика между клиента и изпълнителя. Какво прави дизайнерът и защо спестява пари? Ние предвиждаме конфликти, оптимизираме пространството, планираме осветлението, водим комуникацията, подбираме изпълнителите и най-вече носим отговорност за крайния резултат. Без проекта плащаш с време, нерви и минимум двойна цена. Факт. История от реален проект. Клиент Хикс започнал сам, купил си скъпа кухня, а обаче тя не пасва на стената с 3 см. Решението. Демонтаж, преработка, допълнителни 1200 лева, поне. И поне половин месец разправия. И чакане. Заключение. Интериорният дизайн е инвестиция. А ако направиш както трябва, връщат се всеки един лев. Под формата на уют, стойност на имота и лично спокойствие. Ако обаче го сбъркаш и минеш без него, ще го мислиш всеки ден, всяка вечер, всеки път, когато влезеш в собствен си дом. Това е война. Но ти можеш да я спечелиш с план, с професионалист и с отворени очи. Ако този епизод ти даде нова перспектива, абонирай се. Кликни към банката. Следващия път ще говорим за скритите капани в материалите, а до тогава помни. Pinterest е вдъхновение, но дизайнът е стратегия.